Сега вече разбира ли си? Натъкнахме се на скрити таланти тук. Тресни момина, майко. А? Карай до края, де, що спираш? Давате по телевизията. Ади де, дай глас де. Телевизията. Черния котарак от град Девин. Черния котарак. А бяла мацка има ли? Има, разбира се. Когато така се изхвърлям. Виж, колана ми е разкопчан. Глупости няма да говорим. Няма да говорим. Но единственото нещо, което аз мога да ти кажа на тебе е... Балкана свет. Балкана е тук, Свете говори, че камата, е злата. Направи един чарчи в Майдос. Дай да... Сега идваш и сядаш тук, виж. Ти се омаза вече да плеш. Тук снимам една уникална лодка, направена от 2 варела. Ма не мога да я снимам дъното, мамо стара. Що я спрахте тук? Отде беше? Той отзад ще обръща. Аз ще си бутна, не дей. Коло седни, бе. Оп! Мале! Ники, ти само Майдос. Това авария, бе. Казах долу, пичка му Ленина. Сега трябва гръблото, как да му го правя на това? Пирони не носим ли? Там има една летва с пирони, може да го снададете, ма. Не прави пари. Боже! Сега веднага. Аре, моля ти. Няма отобутно, човек. Та лодка от варели направена. Той не ми вини, бел ветри, разлюли гора, зелена разтопи бели снегове. Нещо, не мога. Тук е плитко за това. Ама живарника ви пречи, живарника. Има много риба вътре и там задира. Живарника пречи. Снегове търна. Седни по-средата. Отвори плотя. Тя отдолу има ли кил нещо или само варелите и са кила? Варелите са кила. Остай го на нея бряг, знаеш какво хубаво ехо ще бъде. Цяла нощ ще пей. Сериозна група, няма това, ама виж какво става. Други меракли. Виж, това са лодката. С лодката оттат. Ето ги. Те си едно с тях. На гърба. Нови участници в риболовния маратон пристигат. И те си карат материалната част горе на покривчето. Това е като багажник, май от 2 части тази лодка. После от май за багажник. Хубаво ги докара. Кой имаше една гайда? Той свири на гайда. Си... Скобата
питал от това дали не е паднало някъде там. На коя? От греблото. Толкова букуци има, че... Не се знае кое е от греблото.